Make the ground shake. И така, здравейте всички хмелияти, аз съм Boom Gaming и това е новата ми survival поредица, която се казва така. Не барам нищо, защото все пак няма да читваме, не сме такива хора. Тъй. Сега. Пак не спаваме на този байом. Тоест пак за първи път тук има кони. Много кони. Много малко кони. Това ми е скина, ако са чуете. В принцип, защото любимия ми моп в Майнкрафт е крипъра. А любимия ми цвят, който върви с бяло... О, темпъл! Любимия ми цвят, който върви с бяло е... с крипъра е бялото. Аз се обърках. Сега, както виждате, това е темпъл, който ни е в него. В който ние можем да открием някои неща. И не знам защо, но звука на Майнкрафта ми е изключен. Не знам защо така. Но както и да е, просто сега ще влезем. Да, заменили са стон блоковете с клей, което е тъпо. О май гад. О, диаманти. Супер. Първи епизод диаманти и Rotten Flash много балмил. Това ще го щупим. Не ни трябва. 3 емералда. Най-хубавото, че имаме 2 диаманта, с които може да направим диамантен меч, примерно. Така. Сега остава трудното излизане навънка. Всъщност 7. Както си знаех, няма да ми стигне, затова ще трябва да се измъкне по най-тъпия начин. Трябва да копаем така. Или да използваме честовете, обаче всъщност да, наистина ще ги използваме. Готови сме. Сега трябва... Тук ще излезем. 2 диаманта. Първи епизод. Добре, това наистина е яко и сега има едно много хубаво нещо, което много ми харесва. Ето това нещо, което се казва седло. И ще може да вземем нашия собствен кон. Нека да бъде този. Ако не се лъжа, можеш така да пробваш да го взимаш, обаче. Вижте сега аз как правя. Писфал. Реджинови се кръвте бучета. Айде, дай ми да тая яздя. Все още не мога да яздя. Айде. Добре, не знам как се яздиш кон. Май трябва да яздиш ябълка. Ако не се лъжа. Знаете ли какво, докато си намеря храна, ще стоя на Peaceful. Защото сега няма да има. 2 диаманта, това е просто много се радвам. Първи епизод 2 диаманта и то от темпъл много яко. Хайде де. Хайде. Този кон е много добър между другото. Виждам, че му кръвта му е една от най-големите. Камон. Аре бе, конджо. Стана, окей. Седло. Седло, мисля. Да. Така. Вземаме седлото и с нашето бяло конче, понеже е като надясно. И между другото ще изглежда много яко.
защо. Да, като виждате, аз съм бял крипър. Върху бял кон, с който ние ще... Не знам колко купчета ще скочи. Опа. Доста добър. Това го знам. Поне 4 скупчета. 4 купчета скача. Кръвта му се регенва доста бързо и мисля, че това да ми е личния кон, така да кажем. Много е добър първи епизод, имаме си конче, който естествено не може да се язди. И леко ми набива така играта. Още един темпъл. Просто това е много изненадващо. Много съм изненадан. 2 темпъла в един епизод. Така, леко ми да насича. Не знам защо, но графиките ми са такива. На минимал ще го направя. Опа. Така, сега. Кончето ще го оставим тук. Обаче трябва някак да го запушим. Или то... Всъщност няма къде да избяга. Но за всеки случай ще го закараме тук, да е на по-безопасно. Тоест ще вземем седлото. И знаете какво ще го сложим пак. И той да си ходи сам. Мисля, че ще ми трябва около 10 купчета, за да изляза после. Да. Сега само трябва да изкопаме тук. Това просто ми е много странно да открия 2 темпъла в първия ми епизод на поредичката ми. Така. Сега се остава да паднем. Сега да не учим това. Окей. Първата ни работа е да го изчупим. На миналия темпъл забравя да взема тинитито, което всъщност няма. И Iron Horse Armor. Идеално. Тъкмо за случая. За нашото конче. Вече 20 злато, пък даже не сме копали. Както виждате, даже нямам тулове още и съм събрал такива идеални неща. Идеално, имаме броня, която да сложим на кончето си. И имаме пясък, за да излезем. Можем да чуете малко клавиатурата. И за аудиото да е идеално. Да, и го кланяме. И ако не се лъжа, броните на конете ми не се хабяха. Тоест, ако примерно направим това. Отиваме в този кактус. И да, бронът Iron Horse Armor не се хаби. Всъщност него доста добре му стои този армор, така да кажем. Че му стои хубаво. Да, този кон скача доста на високо, както виждате всъщност. Не знам защо, но леко ми насича, когато язя коня. Не ми казвате, че това пак е темпъл. Ако ми кажете това, аз ще се самоубия, защото просто не съм намерил... Този темпъл не го обрахме. Да, този не го обрахме. Ще се проличи. Или пък не сме го выбирали, май. Стой тук. Не, нов темпъл, трети темпъл. О, мага. Не знам, днеска ми е някакъв късметлийски ден, просто да съм открил толкова много темпъли в един епизод. Коня ми ще седи тук. Всякаква ирония ще бъде да оцеля точно. Напий си фал съм още, защото нямам още храна. 3 диаманта. Добре. Ако аудиото е зле, просто
Не съм виновен, аз само това да го знаете. Просто компютър ми аудиото не го възприема както трябва. Браво е! Едно купче не стигна. Както вижте, вече имаме 5 диаманта, един кон, който се побърка, един стак Rotten Flash и 5. Значи желязо и половин стак. 6 емералда и половин стак злато. Ето, скача, мисля, че 3 купчета или повече. Не съм сигурен, но всяко откривам села, защото в този бам селата са доста често срещани. В момента аз мога точно 2 коня. Това ще бъде проблем. Окей, сега трябва да се го избутаме на сушата. Защото както знаем, ние конете не могат да вървят по вода. В смисъл могат по вода, когато е едно купче висока, обаче... къде са за там? Коня, що така забивам и аз не знам. Всъщност, ще питам така да го язда да видя защо не забивам. Мисля, че това е визуален бъг, който още не са фикснали. Да, не се забихме в някой друго. Още една пустина. И сега нека да познаем нов темпъл, който ще открием на пустината. Който да... тук го загазихме. Аре бързо, аре бързо. Да. Окей. Хайде, защо ми бъгва така и аз не знам. В един момент коня ме забива просто и... Ето и после започва да е супер бърз. Това от друга страна го мисля, че трябва да е вилиш, защото виждам тревата малко по-светло. Или това... Не, това е отбавяне. Тук няма нищо, сега ще отидем ето там. Тук се надявам да има нещо. След като добавиха коните в Minecraft, в Hypixel съм забелязал, че са добавили, т.е. отдавна са го добавили. Аз просто казвам, че са добавили нова игра Horse Race, т.е. състезание с кони. Сега пак ще трябва да го избутаме. Имам чувство, че се въртим в един кръг, голям кръг. Голям кръг. И да, дами и господа, аз се знаех, че като обикалям ще намеря някъде село. Това беше просто моята цел. Аз винаги, когато започна в един свят, първата ми цел, естествено, е да намеря село. Тоест, тук ние ще трябва да вземем тези печки първо на първо и второ на второ. Имаме ябълки и железни панталони. Вилиджери, всяко намеря... Уй! Това просто не е за изпускане. Или... Това просто е Unbreaking 3, ефективност 3. Значи през живота си не съм имал такава лопата. Ако беше диамантен, ще е много хубаво, обаче със съжаление просто... Какво да се прави? Хората са в криза. Fortune 1. Найс.
За някакви си мизерни половин стака да ми дават един емералд. Даже тук някакъв имаше оферта за 7 емералда. Ето, аз мисля, че беше, да, Fortune 1. Пиле. Окей, взехме му офертата и сега за 9... What? 9 злато и ми даде един емералд. Не си струва. Тук може би ще има нещо интересно, някой вилиджер, може би с оферта. Флейм 1. Супер, той ще ми е полезно за лака, обаче е напълно безполезно. Полезно, обаче напълно безполезно. Къде заминания тапанари? О, тук сте събрали много момчета, ето. Ето го, младеже. Охо! Че какво е? Мога да взема 4 емералда от 8. Да, това не е за изпускане. Така. И в първия епизод запознайте се с новата му лопата. Unbreaking 3, ефективност 3, която ще копай супер бързо, даже сега тестваме сега. Копай по-бързо и от диамантена. Iron Shovel, Unbreaking 3, ефективност 3. Да. Това е първата лопата, която е най-много яка. Най-много яка. Това е, между другото, една от най-хубавите къщи за мен, защото може да си ги моделирате по най-различни начини. Като например тази кокошка да сложите на масата. Първо ще направим тук едни честове, или тук, или някъде другаде. Първо ще отим да вземем онзи крафтинг от онази къща, която всъщност е тази къща. Ти какъв беше? Да, с хартията. Естествено, винаги в тези къщи има по един вилиджер, който дава хартия. Така. Сега, тези 5 диаманта няма да ги хъбя веднага. Искам първо да си направя един енчантинг тиба. Оу. Holy shit. Ако, значи, не ми... Ако искате ми вярвайте, ако искате не. Но, в момента... Ето. Чай ще ви демонстрирам даже. Ето ще сложим един крафтинг, ще потурим. Има едно, което се прави ето точно по този начин и ми трябва една книжка просто, която ще я взема, знам откъде. И познайте, първи епизод, дами и господа, Enchanting Table. Взимаме книгите. 3 книги, трябва да вземем 3 дърво. Не знам къде да го взема. Тоест на мен ми трябва много дърво, обаче откъде е да го взема? Ето там. Само че този клон не трябва да бяга. Тоест аз ще го туря вероятно някъде тук. Може би не тук, може би тук. Да, ето го. Кончето ми. Естествено тук ще взема някакво дърво. Не това. Оттам, защото не искам да поменям селото. Харесвам просто. Просто толкова съм радостен. Много съм радостен. Много съм радостен през колко ми часа, не знам, мисля, че е около 9 нещо. И е неделя. Тоест... Не е много радостен, понеже утре ще трябва да ходя на Даскал. Тоест, подявайте, кой е радостен, че утре ще ходя на Даскал? Никой. Това правилният отговор. Никой. Така... Значи има някои хора, само да обясня нещо, няма да играя малко време. Значи някои хора първо си правят, от това биха си направили диамантена кирка. Което аз всъщност ще си направя, де. И диамантен меч. Обаче, нали с 5 диаманта, това са най-важните айтеми. Обаче като се замислите, не е ли по-добре да си направите нещо по-така?
Кой ще ви е от полза? Примерно за синчаните тази диамантена кирка на някой си як левел. Някои хора правят си меч. И всъщност аз ще направя меч. Понеже не се сдържам. Даже вече почвам да го ползвам. Мисля, че казах по-рано, че звука ми е изключен. Това е просто от... Да, не знам защо всъщност. Мисля, че да се чувам по-добре без това. Опа. Тъй. Имаме крафтинга, тъй. Сега с тази кирка... Ще си им две камък. Тази кирка не смятам много да е пестя. Защото все пак и тя някаква ще ми влиза в употреба. И по-добре да е скоро, защото аз не обичам по принцип да пестя нещата. Така. Да се види живо. Мога да вземем емералди от него, обаче... Чуй се къде беше он с Fortune 2. Отиде с всяката опатка. Его, мисля, че е този. Ако не е този... Да, его. Сещам оферта е за 7 желяза, 1 емералд. Найс. Ефективно 2 кирка за 11 емералда. Окей. Ще го имам предвид. Както някои казват. Така. 8 честа. Толкова съм много, че не знам къде да ги сложим. Така. Да почнем като да си направим. Ако се чуете, мишката ми ще ви се стори малко бърза, но това не е от мишката за самия мен. Аз съм свикнал много бързо да работя с мишката. Аз измислих едно нещо всъщност, само че то е малко така. Това ще го заменя с дърво естествено, защото не е. Чува се леко звука, обаче съвсем лекичко. Тъй. Сега ако се чуете какво ще направя, ще направя нещо като така ли да бъде, или ето тук. И да кажем ето тук ще сложа един чест, който вероятно ще бъде бъгнат с черно. Обаче кора са правим е така. То не ще е бъгнат, по-скоро ще бъде в сянка. Ето тук ще слагам разни кости. То пак ми се разваля тази декорацията. Еми тук просто така за кеф. Точно са честовете. Аз пак го правя тук. Така. Сега ще настаним печките някъде. Е така. Тук. Къде ми вземе на крафтинга? Его в нея. И някъде, примерно, и от някъде. Може би от двора, чето им ще почва от някъде или от крафтинга някъде. Е, така ще почна да копая надолу. Знаете ли защо? Защото като чупя си крафтинга, слизам надолу последни стълбички. За да може като, примерно като вляза и да си имам крафтинг.
Там просто ще копаем супер надолу, докато не стигнем до Бейдрок, а там ще се разпространяваме навсякъде, но той следващия епизод. За сега ще направим огради, които се правят вече по по-различен начин, е така. Мисля, че ще стане хубаво. Само че това не трябва да го има. Даже ще го направим малко по-така. Идеално. Просто перфектно. Нямам думи. Така, значи за сега тук ще си оставим всичките неща. Този чест обаче ще трябва да го оставим някъде. Може би тук. Идеално. Тук ще ми е храната като цяло. Която за сега не е много. Да, забравя да се включа. Накрая да се включа на много. Защото по принцип нямаш да оцеля, ако не бях направил нещо такова. Ще го оставим в честа. Кончето мисля, че... Не, това няма да го оставим. Кончето мисля, че ще избяга. Или си седи тук. Този чест също си. Че не бях го предвидил. Нищо сега ще ти е тук. Да. Една малка айрон брончка да направим. И така. Малко бързо се развихме. Диамантен меч, диамантен кирка. Не съм хаквал. Даже ви присъствах, че ето. Така. Го кончето ще си тук. Да. Ето тук. Идеално. Просто перфектно. Тук ще ми е кончето в дворчето. Кончето в дворчето. Така. Дано да ви е харесал клипа. Ако е така, абонирайте се за още клипове от Майнкрафт и от този сорт. Така. И до скоро!